Otros y me vamos a Tetris para crecer. Впадли влажуе. Чай да само лежа, да се поизправям. Тъй, излизам. Какво да очаквам отвънка? Пуцаните, какво да очаквам. Ужас. Значи ще бъда прибивана постоянно. Къде, какви рога, бе? Къде си влезнал ти, бе? Нямам. Какъв той юка на Широ? Да. Някой друг си е направил друго такова. Със същата пара лук. Ми, аз сега как да чакай да се върна, че да проверя как ми беше първо. Ма така е. Гей, къде сме на тибри? Така. Еми те 35 де. Някой друг от те си написал. Да не е българското тъ. Ай, че хънтерите ме чакаха там. Е, обикалям. Много съм яка. От най-яките. На един куршум съм сигурна. Оли, гледай, че са гадове. И там има някакъв с такова. Кой се бие там, бе? Верно има някакъв с един къмшик. Аз чакам. Ма той идва. То си идва да ме бие. А, бе, с къмшите, бе! А! Почва, ма! Ах, майка, мръсни процес. Аре, мръсни процес. Намерите. Е, при мене, нали? Горе, като излезнеш по трасето. Ай, че тук нещо идва покрай мене, чувам. Страшни удари от някъде. Оле! Ох, бе, ти ли си помислиш, че някой да те се тръгне? Трябва, право бях готова. Аре! И сега чакай да ни ми... Знам, аз това тръгнах да си взимам. Where are you? Оли, кучета! Какво нищо не дава ти е куча? Ох, мен на пуката! Ти комара спаса и гарги тука. Ooh!
с мотоцикл. Ай, как с угрозовком, с мотом. Нам. Чаче, сега ми се малко памет с камер 2-то. Че вчера с това као дети направо се побрики. Сега ще скочим на уния на горите, предполагам. Там е на друга река. И уния къде ги вика долу, да убият, но да понасям та със звънец. Ай. А, има такава жена, къде ги дрънка. Чай, че се бая. Защо не го улучвам, бе? Ох, майка. Бягай, майка. Абе. Не те убия. Оле, тука колко съм хиксове ще трябва удара. Гледам. На сай къде. Чакай, не се вижда. Не ми се вижда всичко. Все. Ато ми е, да. Ма те изех ме стрелят, какво да чакам? Това ти казвам. Абе, то сме ли припадна? Ай, как стана? Бачи зомбито. Ма ти защо не ме чакаш? И се пусеш тоя. Ами тук един стреляше. Кое да взема? Сижук съм взела. Дръжки. Ех, мале, мале, уж бегам наляво надясно, аз право в него отидох. Ма ти хич не ме чакаш, значи. Еми, докато обирам тия неща и ти вече си починал да се биеш тия. Че ма подпали. Ох, мърсата гадна. Да, затова се бавя, но ти не ме чакаш. Къде отиде, бе? Всичко обрах. Не видях къде отиде. Чакай, сега ще следна там, не съм. Не видях. Аз побърках да прибирам от къде размера. Той!
че бутонката, като ти ми каза, кога ме премля. Помляма и ти тогава ми каза. Тя мина през мен и той бяга и че идва топка. Old Hunter Гар Прикарп, не можа да прочита какво ми даде, какво пишеш. Майко ми, аз ти казах, че я чувам. Оле! Чакай, там имаше такова, да. Абе, той идва по мен. Къде да бягам? Майде да го отрепнем двама. И да ме пукне. Има ли лави очи? Защо има ли лави очи? Ама чакай де ми, докато дойда. Моята, нали знаеш, че върви, върви и спре. Абе! Не виждам къде отивам. Чакай да ти взема малко и ти бия. Хилче да ти бия. Защо не го отрепахме тоя? Сега, какво има тука? Да усещам, че се бия с него после. Казах после. Има, има. Някакво ученце. Ида! Кайнт, дай тоя го спамни там. Дай да го прибия. Чакай, Ида. Еми, нали трябваше оня горе да го такова, да взема там. Айде. А сега на къде? То мой, твой е the same. Yeah. Гъгъ. Той да се крие, също му открие. Ей, ей, чакай, не знам на къде да ходя. Ауе, от какъв обстрел съм. А, оу, хедшот. Хедшот ма на стреса. И то трябва да имам, да ги убием. Не, тук. Що? Ба, отивам. Бе, защо и двамата на едно и чисто място отидахме, не може. А, мъжата гадна. Ай, виж, аз отрепах този. А, тук има още един, бе, що го бича. Какво да внимавам? И ми какво да направим? То не ми бута цялата къща. То път трябва бахти Льохмана да съм седа 7 пъти да му да. Пиджи. Още малко ще изкара след малко. Абе! Еми... Мислих, че ще го удара, обаче... Ааа! Той ме забува. Умирявам, разно. Знам, знам, виждам. И те два са този храни, гранатометите. Е, искам я такъв, бе, да си... Ми как да си взема такова? И сега ма чакай. Ти се биеш долу, аз обирам тук разни лайненца. Ема, да, да, ема не играем двамата, за да обирам само аз ти да се биеш. Ще се скараме. Еми, те ще... Седиш, чакаш и заедно отиваме и се бием.
Ти не можеш ли си факла? Добре. Каквата гада? Що? Сега ще гърми ли втори път? Питам. Давам, да. Чакай сега, аз не помня кое беше сега, откъде влезнахме. О, майка ми. А, да. Кое? Ми не знам. А, онова въртящото. Абе, тук съм на някакви стълби сега и мисля, че това е пътя, ама дали е това. Ох, бе, какво е това? Изкарах си акъла. Ох, майко, тя сме отрепат тук заради те. И това не мре. Ми не знам някой къде хвърчи и не мре. Ма тук има някакво чудо на чудесата. Мали, направи ме спряла. А! Убима. Какво беше това? Бе, не гнало. Да. Едно такова рошаво прилича на върколаки с такива отзад. Хвърчащи. Добре, много мраза така. Защото аз мисля, че ми е чист пътя и върва и направо, като ми светне лошо ми стане. Не, майди, ето ти към банка. Сега трябва да го намерим къде е то, да му го върнем тъпкам. Ми излезнах там от това, където те отрепах от гърмящото. Излезнах и отидах на някъде, ама аз помня визуално. Ми сигурно. А, вече съм вътре. Where are you? Me too. А, тук горе, къде ви има едно, къде е цвете, макар да се качи до там. Български. Тия гарди... Добре, като ги отрепят, младеж, то пас тук. И тия другите гарди. Абе! Бе, на къде сме? Бе, тази топка да мъдна. Забрави се. А, ние тук, къде е тя, не ги бихме.
получиш. Айде, айде. Давай, не се обяснявай. Се обяснявай. Става пак обикалям. Твичвам да знаеш. Чуваш ли се на Твич? Блин, мамо, как ты не рухи. Един това трябва, ние оръжието, другия другото. Забави. Леко вампирски. Ой, като се бомби. Абе! Айди, кой ще го каза? Абе! Добре за малко. Иде още един гад. Гранат. Колко стоиш гранат? Не забеля... Мислих, че умря, нали, удря, удря ти. Да. А, чакай. Не е тука. Божке, е тука ли, не знам. Тука, май, е тука. Май, тука. Е, тук нагоре и едно, до една врата, един със светещо такова. Е, тук горе. Един рошав такъв. Еми... Не му света, трябва да му света вече, защото ми взе душички. Или си тук долу. Ай го бил, ето ми го. Абе! Така е, двамата. Е, помеле стана, кучишка камара! Ело, ще кучи ми тук на мен. Видя ли? Вече като знам, е различно. Но да е така, ма изненада. Няма да видим. Чупа тук наред всичко да видя. Няма. Я вярна, да е малко, да. Нищо, да е тоя му убито. Какво да знам? Как? Да. Е, те не бяха много, 20 000 само бяха. Ма пак, как ще ми ги взима? От дяк на дяк. Колко часа, бе? 20. Стой за секунда само да такова. Wait me. Нещо мен ли се опитваш да удариш, не мога да разбера. Абе, някой ме стреля ли, бе? Или ти стреляш някакви, бе? Вземи ножа, гръмни. Да, секундичка. Чакай само да пина. О! О!
Боже, кой е това, което пия? Ужас. Във водата ми има някакви неща. И аз такава глътка ударя и сега ще ме стане ли нещо? Да, ако спра да говоря, да знаеш, че... Ето, забравих количка да си купя. Че съм глупава. Не знаех ти. Дай. Ай. Да. Поседнах вече. Ти не си пил кафе ли? Добре, сега аз като не знам на къде да бягам. Там имам светещи. Да отивам. Ма... А! Добре, къде? Абе, какви си тя? Къде си? Чакай ме! Оле! Край фанаха, ма не иска да ме хвана бе. Нека видях. Айде. Айде де! О, милата пак пее нещо. You're a hunter with your set. Well, this is you've seen. This is what said. Oh yes, I see. You sense as if such a but beware, especially. Beware. Especially you in the secrets. Да, 100 пъти го натиснах тоя хикс. Викаш сега и да ни отрепат вече лесно. Все пак с мен играеше ми го предвид. Ай! Ох, майка, къде е ваша? Кой удръжба? Оле, бе! Заклещия му си има тук, не му отежда ми. Абе, то си е дълго, като такова. Тия дългите оръжия ме правят на парцал направо. Искам вече и аз да имам такова към шик. Айде, готова съм. Никъде, дай да видим де. Абе. Де е тук, дай го напукам. Не дай бягай де. Еми, ай събием. Що? Абе! Няма да умра! Ама ще се отрепат те, бе. Какво ще правя, после не знам на къде да ходя. Как се разплъкна цялото. Извиня, лъйна. Ма чакай, там имам светещо и нещо ме удра, обаче не мога да си го взема. Добре, айде. Не нали се трябва някога да ги отрепа? Айде, Паша, бягаме. Къде? Няма, бе. Ой,
е то цяло котило тук. Еми, какво да правим са? Че изстреля с лук и изстрелят. Абе, ми казва, че седим, бе. Ами нещо, че да те чакам. Може, че деви си го видяхме, че никога не е сега. Но ти стреляш на празни. Идват две са. Мое! На! Умирай пак так гърмът, бе! Ами, той е кофти сам човек, предполагам. Не можеш да го удариш твоето силното веднъж и да го бутнеш, че моето май не върви тази работа. Да го ръгнеш. Оли бе! Пини, пини! Пини, ще отрепат, усещам! Айде от тук! Абе! А! А! Така, че нещо ма на помпа. Кой играеш все пак, кое? Чакай, абе, това ли лавото ми за цялата кръв? Ей, деба! Огледах. Отровата ме мори мен в момент. Немам. То ще свърши сега. Добре, на къде сме сега? Къде отиде? Къде е тази кърта? Чето не да е кърта. Кой? Много убо. Бълго в картичара. Гора! Степи! Айде! Аз пак се спирам с злоба. Лети, лети! Чакай, тук имаме едно светещо. Две светещи. Ей ти. Тук съм, ей, без мен не може. Не знам докъде ще стигнеш. Отдалече замахва може. Але! Тук много гада се на мен. Аре, ма! Не, има ето ни една кинетка. О, е мършо! Ей, пак не удра. Мале, колко белички! Чакай да си събера с нещата. Не дай бързай сега. Че тук после няма се връщам 2 км назад. Всичко свети, като ви съм, не знам къде. Ето и трофей, че взех. Сребърно. Изобщо не чета толкова, съм много, че всичко само бил. Е, после ще аз и да го прочета, много знам за какво е.
Нищо ги вижте много. Абе, човек, като не ги разбирам, за какво да ги чета? Е. Ида. Ами се пукаш то към шеф. Много мога съм мята. Ма аз цялата игра и това ще го вратна с първото оръжие. Да, ама като стрелят отдалече... Вътре. Мислих, че някой има зад мен и тръгвам да се бия право. Аре, ходи си направи кафенце. Чакай, викай, ти се биеш. Я се крия. Оле, оле, оле. Оле, надълбаха ми глава, тая мързите. Много гарди, бе, много чудо, бе. Как те бутнах, ще кажеш, че аз вода. Всякът ме запука някой горе. Уау. Призе, кажеш, скочих. Къде бе? А! Оле, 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 оле! Да, видях! Ма той те уби! Край! Абе, може мърша такова! Бой! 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 Чакай малко да се хилна, бе! Не е честно така! Хънтър ли си, мънтър ли си, какво си? Оли! Убих го, бе! Убих го, бе! Как ще му давам да те трепе, бе? Нали има пряк път вече? Ха! Сори! Какво да направя тогава? Аз не знам как да се върна до там. Ама не знам как до там да стигна. Каква е река, бе? Сътър. Чакай сега, първо трябва да слезна по стълбата. Къде беше тази стълба сега?
Добре. Не ми дава да скоча. Кепата, бе. Това не ми дава да скоча сега. Нещо прекъсваш. Кое беше онова, където се връщах с него? Но то го нямам. Болт нещо си беше. Не те чувам. Ами аз не знам къде да ходя сега. Реката от кръв слиза, тук трябва да скоча от нещо си. Оф, като ненормална съм. Добре, реката от кръв съм. Сега тук имаше някъде. Какво беше? Къде е готово мост да го... Тотално, тотално щета. Ама аз съм долу. Трябва ли по стълбата да се кача? Ами аз от тук няма къде да се върна. Добре, виж на Туича къде съм, защото съм мотам като някаква ненормална. Аба виж в Туича де. Защото сега Туича не мога дам шерплей. Ето, аз седа от 5 минути на едно място, вече така или иначе. Мястото е същото. Просто да видиш дали правилно вървя. Тук през едно като пещеричка, където прибягахме по край тия. Горе ми е моста. Ма после на къде бях? А че влинах тук, къде говорихме с тоя. Така ли при тоя вътре, като отида наляво или надясно на това? Да, бе, да. А, ето я, бе. Айди! Вече съм на открито, идвай. Да му се не знае. Да. Отвънка съм ти. Айди. Идвай вътре и налево.
тук, всякво беше. Утрепата един, аз къде го утрепах? Може ли такова нещо? Глупости, не ти го оттай, само един, един удар. Не помня. Да. Нещо като ръкавици. Ай, не прочетах какво е. Както скача тази ненормалницата. Стълбата. Гледай го как мери. Абей! Съм с шапка невидимка, не мога да бутна мен човек. Да. Кот съм видяла. Добре, каква е целта на тази игра? Само да газим. Ми, айде. Айде. По стълба ли се слиза тук? Не, аз стана стълба, всеки път ми взима се. Така, фанати се лакат. Дяко се отрепат пак. Оли, тук са две трима, бе. Ай, аз ти един. Знам къде си ти, ама аз бия. Чакай, бе! А, бе! Ми чакай, не да виждам. Къде си? Where are you? Изпаднах в паника. Край, аз признах някъде. А, ето съм. Чакай, видях. Ох, ми не знам пътя и той я изкочи и аз мислих, че ми се биеш и... Айде, де! И ти наляво надясно, не надясно, аз знам на къде е фана и аз. Тук търчане за една ламба да му се не знае. Това за бенче ли? Там имам светещи, изчакай ма! Право отпраши! Да, бе, добре, че извиках да ме изчакаш, иначе право тръгна. Абе! Ще го отстрепа и падна долу мъжка. Няма. Погредите не, ама долу има. При тоя има долу. Мего там долу. Не ти викаш не падай. Що? Ама и той е там, бе. Ама, а защо не идва някак? Але, какво това мазало, бе? Леле, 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 леле. Ули, ули, тук са на... Порн хуп. Буквално. А? Как ги псува? Аз не псувам. Кой е това, бе? Той умрял. Знам, одеве се опитах да скоча, ама не можа. Айде! Айде! Гаяка, гаяка!
Айде! Настрахте се ви, като видяхте Годзила. Ненормалник. За кого доведохме пак ви гаргите? Нагоре път ни трябва. А, ти ще видиш ти. Ти кръченца. Сега вече ще ги бием ли си? Или паша бягаме? Какво правим това? Абе! Да не умреш само! А! А! Чакай! Не! Не! Майка ти! Той другият смай на мен е лаво и... Трябваше единия... Единия да бие единия, другия. Аз то как си го зафанах единия. Да, защото сега той ще е да го препукам, а някой не ми беше поснал ли лаво такова. Много го. Ми през краткия път пак ще минем там. Сеши си. Тоест, къде трябва да се върна? А къде трябваше да се върна? Ох, деба, мамо, деба. На коя лампа бях? Кош обикалям. Чакам, де. Сега на кой гроб ще влизам? На първия долу. А? Не. Къде гори има? То съм начин в първото. Първата вода. Там, където е отворената врата. Заради тебе. Какво да права? Тя се изтегна малко. Ух. Е, умрях естествено, ама защото с тия двамата галига. Той ако не пусна, ако не беше пуснала това ли лавото, може и да оцелея. Я пак, че нещо ти чум. Так, да, так, так, така говориш. Въобще не те чувам. Не бе, пуши си, то я запалих и на тига. Въпросът е, че... То или аз не мачум, или ти е... Каква е тази простотия, не знам.
bosque. Echa dispuse a identificar. Тия в гръб много не ги умея аз. Направо скачам отпред и се бия. Какви си тия в гръб? Ще пушим цигара и ще ходиме заедно на там. Нали трябва да чакам тук да влезнеш? Ужас, не те чул, мане. Що така прекъсва да му се не знае. Имам разни, да, оръжия. Бист, кътър, кутър, кътър, не знам. Това твоето ли е? Е, окей. Имам бум хамър. И нещо си... We're a league soul. Какво не мога прочета? Ами то сега на нула. Всичко тук. Как се изпробва? Как се слагаш? Аз сега пак забрех как се слагаш. Абе, направих нещо, дискард и го махнах. Ма много съм смотана. Ми не знам. Това къде трябваше да го взема? Е, къде отиде сега? Искам си го пак. Абе, да. Ма каква е тази смешна игра, бе? На всичките игри, като си хвърлиш оръжието отдолу при теб някъде. Само тука. Почни на нова игра, та си вземеш. Ими без да искам сега, не гледам какво натиснах. Бах ти тъпото. И аз. Еми, добре, как така? Майка ви мръсна аз на вас. Къде си? Немата. Да, да, и аз съм там. Е, ми бива. Сега като си върна душичките, после ще си дигна това зеленото малко, че много се дразна. Направи три кълбета и нема го вече. Ами не знам. Ами защото бях на един шамар и припадах. Слепецо. Това ли хвърли?
Значи и кажи как да се свържа с тия, където са направили играта, да им кажа аз, че са много глупави. Ими... Това не успях да го изхвърля. Мен онова си, към шичето на кефи, много. Нали каза, че го имам? Да, си го прочетах. Не знам кое беше. Хубаво, дай ще си карам с това, че съм го напомпала сега на 10. И свикнах вече. Има време, давай да си връщам душичките, да си дигна зеленото. Кой сме били? Да. Ай, ай, тръгай. Стига демонстрация на оръжие. Let's go! Идваш? Добре, аз ще пикая през това време. Да избега се. Айде. Аз докато дойда да удара. Това, че не помня сега на къде бяхме. Надолу ли? Абе, това тия те преследват, бе. И толкова обяга, ама ти като слезна, ета подгоника и трупаха пътя. Кучетата ядат, гати. Сега по стълбичка ли беше? Едновременно и двамата тръгна. Виж как се зациклихме, ама ти ти отлети. Трябваше да го снимаме. Как риташ с крака? Искам да те ритна. Чека да те ритна. Ищина. Ах, верно. Що не го снимахме? Ама топ. Що не снимахме това как се заклещихме? Виж какво яко се получи. Много обо.
Ареде! Тук са душички имам долу. Скачаме и взимам си душите и ето до теб са. Ме нали ми то му отрепа ми се... Не, долу на земята са ми. Так, какво правим? Единия паща, единия, другия, другия. Тъй ли? Къде отиваме тогава? Къде си? Айде, ти ма бият, майко! Край! Смятам, знам на къде да ходя. Не, ама отидах някъде другаде. Къде си? Бягай на някъде! Аре, единият го бутна. Айде, бутна. Айде, единият умря, ида. Да помагам. Айде, ако не съм аз, край. Ще теба или лавите неща, къде ги пускаш. Ой, сяпай ти пала. Виж, аз го занимавам. Да ми купи, бе! Мен ма насече обаче. Патрони. Значи така като луташ, като шугав. Справаме прекрасно двамата. Ще дигнем преди това, ще си дигна това зеленкото. Огледвам. Какво беше това? Ой, как крещи, като ненормално. Припадна. Сега ще се върнем и ще дойдем наново, защото искам да си дигна с каквото мога зеленото. Защото така ли иначе ще ме убие? Where? А вътре. Еми ще тичаме пак и това е. Нали влизахме? Идвахме тук долу, къде скачихме. Скочихме. Еми да мога да дигна каквото мога зеленкото и така. Не, отдеве нали троших тук. Еми да. Ари, излизай, че да мога да си ползвам ламбата. Иначе не става. Но...
Ми, айде, ако искаш да, да отвориме там, което трябва да са... Чакай само да си направя това упражнение, където за него дойдох. Gammon awaits you. Go on. Very well. Let me... Много малко го дигнахме. Добре. Дигнах с малко зеленото. Сега за останалите за 30 000 души, какво да правя? Да купа разни кръв, мръв, кера. Добре. Добре, защото и аз така се правя. Все пак бос предстои. Добре. Сега къде трябва да влезна? А, пак на същото такова добре. Само, че сега ще съм с малката камбанка, нали? Ти ще ме извикаш. Добре, ама сега ти, няма да сменям пароли-мароли, нали? То е същото. Добре, просто... Само веднъж съм влизала при човек и не помна. Добре. Ударих малката камбанка, да знаеш. Обаче ми е кеф, когато съм на гости при някой. Мисля, че като му отрепят, ми взима душичките. Това е хубаво, защото си събираш само. Колко малко кръпчето е, добре. Запасващите упражнения. Вика да паднах пък аз. Търкалям, западнах долу. Ужас! Ето го. Хиромаса. Сега ж го хиромасим. Е така миналия път на мен един как ми взе стои колко хиляди душички. Значи... Хиромаса! Кой стреляш бе? Колко хило, смърша. Ела тука, бе! Абе, ей! Никой. Няма, не бия го аз. Яа! Хилнах, той умря. Аз много ги мраза тия. От никъде ги си...
мали. Чакайте, аз съм тук по-слаба и забравям, by the way. Знам. Аут. А! Нека да ти пиши, прати го на мен, аз го правя на български. То беше масово клане, той какво прави тука? Ела. Мамите. Човек, как си ги имат преди отзад? Милите, не имат никаква... никакъв шанс. Те, че ко стъркалям смело, удейте как това. Даже не ги и таглам, смятай. Гае. Какво ти кажа? Това ти е прото. Ми да. Сега какво правим? Гледаме гледката, скачаме долу и това. Ей, нещо и в синхрон стъркаляме заедно по стълба с... Ей, не мога. Значи то стана е бати дилият тук. Абсолютно. Какво да го чакам? Ай, бойки. Няма нищо, ай, ди. Ето шапка. Всичко мара в таса шапка. Are you ready? This monster? С this monster? С... Говоря перфектно. Perfect! Perfect! Тя че те подбарах. Такой, аре, вам сейчас димите. Не мога. Помагам ти, мамо. С новата си рокля. Бърсте, какво са и майонезът? Тук някъде тичахме нещо. Какво беше? А топката къде беше сега? Че ще куваш ме премазала пак.
Ето я идва. Ирви. Абе, да. Аз успях да избягам, теб ще уби. А аз ли? Аз убих стрима наведнъж. Еми, значи гърба ли да ти паза, път ли да ти правя, какво? Какво правим? Мога да се разкъсам на много места. Ако е... Та мъж... Ами... Без... Да, ама чакай, чакай. А тук са тия гадовете. Добре. Абе, отрепаха ли те? Не. Оли, мен ма гонат, бе! Влизам в пещерата. Влезнах в пещерата, да знаеш. Айде сега, как се казваш, видиш ти. Ready or not? Ай, ready or not? Какви сте такива геймъри? Вие сте рънъри според мен, не геймъри. Бати тактиката. Моето е паническа игра, но все пак е игра. Задърж секунда само. А, стой тук до мен само за секунда, че такова да отговоря на тук за една тениска ме питат. Добре написах. Кой левел съм, ма питат. Оли, кой левел бях, бе? 70 е някой ли? Или не, 80. 79 или съм 80, не знам. Там някъде. Айде, готова съм. Давай, влизай. Бягам наляво, надясно ли да правя в спиртиното? Какво така звъни, бе, да има? Оле, тук са тия гадове. Сега какво правим? Не глядам. Що и пътичките, де? Ама да я применяваха един по един. Нет, мръсъга! Ох и мен! Той ни направи дабл кил. Дабл. Дубъл. Дабл кил. Кил. Дубъл. Добле. То съм си там. Към банката съм.
удръж към банката и нашата лая. Не играй, Иса. Кое да се докарали? Еми, няма да е днес. Утре други ден. Секундичка, че отговарям тук. Пиша. Добре. Добре. Къде беше сега? Къде? Да. Айде, то още не ни е намерил. Що не ме изчака? Никва от твоя страна колегиалност. Айде. Let's go, let's go! Надявам се хората да не те слушат на това. Where are you? Топката! Забравих я! Кой да трепа? Айде де! На къде бяхме? То ли ни отрепа? Тук ли ни умряхме? Не. Тук тос. Айде да ги. Кое? Каква е тактиката? Ох, забих се! Забих се! Абе! Айде бе, мри бе! Умря, умря, умря! Аре, некс! Тот много лесно умря! Слаби ти ли? Какво е станало? Как бе? А. И той сега не мога влене ти като играеш. Чай ти пусна стъпка. Абе, къде гърмеш? Бе, тук да не гръмна от всяка секунда. Не, не беше.
ако искаш, дай да мина аз да умра. Еми да, чакай. Не ме те се гръмна. Ето, гръмна без никой. Ми, аз от деве не съм взимала нищо. Аз виж, че не виждам, не гледам какво взима. Оня, къдравия. Не там горе на вратата. Ай го припукам. Мапане, като мапане е много важно. Те му ще се ризнали. Бих ли да бъдам? Ти ще бе изчезни. Аре, мри де! Гати живака. Ма не бе! Е, сега чакай ме. Да, бях си взела някакво от новите оръжия да ги пробвам и... Каре, не сега момент. Да, да е. Тук нещо стреля ли сега? Беги, беги, беги. Къде? Вътре ли през... А, тук. Тук е уния гадник. Давай, пътвам. Ааа! Ох, мама, защо вървиш на другата страна, ма бах си тъпата пътая? Заразиха ме. Ааа! Оле, тук ме... Къде ти бе да си бейко? Абе, аз обърках пътя. Не обърках, ма... А, не, не съм. Ама! Долу ме заградиха паяци. Долу ме заградиха паяците пак. Ами, защото ти като минеш и отдеви и на моя така настана. Като минеш, те те подгонат и после аз съм за теб и мен за... Да, бе, затова затрупат пъти и не мога мина и мен на палата. Old school. Чуто тук горе. Кой стреляш, бе? Паднах долу! Чакай! Чакай, че без дискам паднах. Ох, мамка ви мръс. Идвам и се притеснявам тук. Тия паячета, няма ли ги трет? Пиша. Къде отиде ти сега?
Ида, и паяците са на входа пак. И той единия паяк идва към теб. Ама, мани са паяк, ли си който паяк. Дойдох, дойдох. Ти гледа ни ти от мъста това. Ай, тук беше и това. Много това. А защо не? Нема нищо, аз малко ще сложи другото. Айде! Почва си тук. Абе, япа то! Ау, как ще ме прибие? Легай! Чакай! Катай се и чакай да дойда. Че то тия отгоре, парча то няма стреля, ужас. Оле, аз с гаргите му оставих. Поред мен са гаргите. Де, па та, не ще да умре. Аре, ма! Ах, мършо. Още е жива. Добре, да не се отрепах. Много гъргаме, но от коя стълба сега сме? Ами тръгвам! Ами, ето неща да се мръдне! Добре, това не може да се снима човек. Ама не може ли да стане като гифче такова да се снима? Кай, честно. И що ме удръж стокатите? Снима ли го? Ох, малката сладоранка, лай бе! Топчицата пухкава. Тук а той е тъпия, къде тепта уби, кога бяхме при мен. Е, тук е той. Не се ще дойде. Еми, беше вече. Ела, ела, ела. Паднах. И той падна. Абе! Е, как от Лант... Ама бях се хилнала, де? Е, как не съм? С пълна кръв отидах. Сега ще дойда. Ще се пробвам, да. Ми... Че тях тръгна без камбанката да съм ударя.
Няма да. Абе, чакай бе, къде тръгна? Да, това първо трябва да те открия ли? Какво беше? Или да влизам във вратата направо? Е, беше вече. Беше вече, ама аз тук сега не помня къде е. Ужас! На кое на втората лампа да отида, така ли? Добре, ма седи и ма чакай. Добре. Найтмер Чърч, на не отиваме, нали? Еми, казах ти ми съби, каширай се някъде. I'm here. Тъй. Йосефка, не треба. Еди, аз се ударих. Да. Как се записва, примерно, докато играя, да стане клипченце? Ми, на мене не е така, Мая. Да, така е, точно записва. Ясно. Къде си, бре? Къде долу? Аз бе, чакам тук на това. Еми, от лампата като излезна, ами тук има някакви гадове. Да съм ушна надолу, да е. Излезнах навънка и седи, чакам. С малката ето, аз те виждам сега. Дойдох, да. Ох, майка ми. Върдаме, гадаме. Чакай да се въртиш. Диватки. Много гарби с това такова в тоя левел, бе. Ужас. Да хил. Някакъв си хил. Мале!
Мясо дробное, мясо, чай по газу. Кто по газу, тот перекинет. Аре, дай, вот это, мрш. Ами, ты вот под я гали, где как макалве? Ох! И подразнат мы. Тук са ние любимите ми. Добре. Абе, къде ма наврия, бе, човек, бе? Е, аз минах покрай него сега. Какво правим? Към от братвата. Абе, много си, значи. Ай, ще те смачкам. Ми мърдам. Обикарам като гламава тук, да нима на пуката, али аз не те виждам къде. Не, не се сещам, просто избягах някъде си. Не знам къде си. Някаква пещеричка влезнах. А, ето та. Ето ме е. Защото му подгоните тук до трима. Гаргалите. Добре, айде, връщаме се. При мен, при теб да го минем трябва. Гей, постоянно падам от тук. Апа се загубих. Откъде сега бяхме? Мина ни към лампата! Абе! Еми, нека да му убият то, нали пък трябва да се върнат. Ме те ми остават душите, бе. Аз съм при теб на гости. Еми, аз се наврях тук и без той. Еми, да, нали това говоря. Кво да тичам и да си хъба нервите? Ето ги, душичките са ми тук. Какво? 110 душички. Отивам да си дигна зеленкото. I'll be missing you. Ух! Кое? Гемен awaits you. Моето е 30. At the foot. Very Farewell, good hunter. Това ще я кая с колко кръв са на такова, на бърбалёках от одеве. Тъй. Първо при мен или първо при теб сега? Боса. Пак съм на втората, нали? На втората и така.
Ужас. Е, дрънах я. Сега се биеш там и ще умреш. Аз не те проклинам просто. Добре, къде беше сега ти? Долу някъде. Не, то ти трябва да дойш. Ами защо не си покрай мен? Какви се биеш ти? Сега човек ме то намери. Аз мислех, че си ми влезнал в това. Еми... И нямаш кръв ти, какъв събиеш той? Два 14, къде си? Не я пукне. То не може отзад сега как е такъв. Тихо. Ма нещо не ги улучвам вече. Айде на един удар си мърши кон. Аз не моля ти давам кръвчици по някакъв начин. Тук що не може? Ма за какво ни е? Ми ако трябва, кажи. Бай да го пробваме първо двамата. Please carry on in my Чакай, че ма... Чакай, ма... Палатите. Еми, почнаха да ми кълват очичките. Къде беше ти сега? В пещерата ли трябва да влезна? Чакай сега. Само си изгуса цигарата и идвам. Ай ти, реди ли си? Oh,
sign you please. The great terror looms. Не правда. Кой? Тох, ти неща, мале! Но то внимава, мама, той ме препука и за къщи ма... Бягай, ма! Ама е, къде съм, бе, човек, бе? Бягай! Бързо! Хил! Хил, Милена! Бързо, че ти убият пак, море! Абе, ме той като се качи отгоре, то си ми... Не, не. Ма, умря ли бе? Е, майка ти мръсна. О, хули. Направо ми бутна, че не е. Не, какво това бялото къде плюе? Так, так има ги и пуска. Жива съм на глеба. Абе, ай, прозна бяло, аз не съм на дясно тръгнах право бяло. Не. Ема, ела тук, какво се криеш? Джейко, ма то, чакай бе, аз съм легнала, като се кажа, че вече не знам. Обимах бяло. Вече, сега ще се изправа. Айде, купи си там, какво имаш да си купуваш ти. Не ли кръв искаш да си купуваш? Не ли каза, че 200 кръв си взел? Не, умря. Магийката му отрепи. Пробвах си той удар с R2-то. Айде! А къде е тука горе? Сега не мога да го взема. Оф, то се е много гаден. Ама! Е, защо се изпъдуваме за клетвата? Оле бе! Много гадно! Се качва отгоре и ти скача.
Мършо. Оф, това няма да го казвам, защото става ужас. Казвам. Нема! Да, не да ти пека и как ме напина. И колко ме толкова повече ме бих. Ще не знам, е. Да викнем още едно очко такова. Какво речи? Пуши, пуши. Оле, нещо ми фанама лудост. Оф! Дали да взема да си хапна? И по-късничко да поиграем пак, а? Как мислиш? Нещо ме заболя главата, чак. Ами не те чувам. Какво? Я повтори, защото сега не те чувах. Добре. Еми да, после ще играем пак, в смисъл, че нещо... То така, като не му...